Асоциация за развитие на изкуството и занаятите АРИ-7, танцов състав Нашенки и любезното съдействие на Столична община ви приветстват с добре дошли и главен фестивал Пъстрата трапеза на гости на моя град. До сега е гостувал в градовете Пазарджик, Свищов, Велико Търново, Добрич, село Баница, община Враца, град Хисар, село Джулюница, община Лясковец, село Проклет, община Чепеларе, Петъра и Оряхово. Желанието на организаторите е той да продължи да обикаля България и да остане традиция за страната и за столичани. Първият порода си кулинарен фестивал има за цел да обедини хора, които се вълнуват от българската култура, от българските традиции и кулинария. Искат да ги запазят и съхранят. Така и с огромно задоволство искам да поканя тук на сцената един за мен е много специален състав. Нека да заповядат абсолютно всички членове на състав Нашенки. Това е състава, който ни последва във всички населени места, където се проведе фестивала и без който така нямаше да има това настроение, което те предадоха. Благодарствен адрес до танцов състав Нашенки към Народно читалище Светлина, гара Бог. Уважаеми Нашенки, Асоциация за развитие на изкуствата и занаятите, най-искрено ви благодари за прекрасните емоции, с които заредихте местата, където гостуваше тази година кулинарния фестивал Пъстра трапеза на гости на моя роден град. От колишна традицията редом с трапезата да вървят музиката, песните, танците, закачките, хумористичният начин, по който вашата група представя българската душевност и професионализъм на целия ви екип, допринася за това да станете любимци на публиката и да спечелите нейните сърца. Затова приемете нашите искрени поздравления, както и пожеланията ни, всяка година да радвате хората с оригинална хореография. Искам да връча на тези прекрасни хора един символ, който само по себе си ще разберете, че около него се движи света. Моля да някой да донесе подаръка на състав Нашенки. Това е много стара синия, която се лечат и колко е използвана и се надявам това да е символ те да продължат да се занимават с автентичен фолклор, така както го правят успешно. Още един път искам да дам думата на хореографа на състава, ако има да каже нещо. Добър ден на всички от мен. Това е нашия танцов състав, Нашенки. Ние бяхме поканени от тези невероятни хора, заразени от тяхната идея за всичко това, което се случва. И сме безкрайно щастливи, че бяхме част от всичко това и се надяваме следващия път отново да сме заедно. И за напред, и за бъдеще. Благодаря ви.